Концерти, филми, изложби, дискусии, представяне на книги, уъркшопове. Германия е на гости на плевенчани. Дните на немската култура в града ще продължат 2 седмици. Инициативата е на посолството на Германия и е наречена «Германия празнува с Плевен». Българите знаят много за Германия, но не всичко и искаме да покажем нови страни, непознати страни на Германия. И за това правим много мероприятия за много теми, за културата на Германия, за образованието, за политиката в Германия и разбира се също за икономиката в Германия. Посолството на Германия и неговите партньори са подготвили 30 разнородни събития, а градът не е избран случайно. Знаем, че Плевен е много важен регионален център, че Плевен има много добра инфраструктура за тези мероприятия и защото Плевен има вече връзки с Германия, например с град Кайзерслаутен. Може би не знаете, че в Плевен е открит и първият от 5 българо-германски центъра за професионално обучение. Съвсем логично, голяма част от събитията се случват там. Ние обучаваме лица, които искат да повишат своята квалификация. Това могат да бъдат безработни лица, регистрирани в бюрата по труда от цялата страна. Могат да бъдат заети работници, служители от фирми, които също желаят да повишат своята квалификация, както и частни лица. Прилагаме основните принципи от немската дуална система за професионално обучение, която акцентира върху връзката между теория и практика. Центърът стана домакин на поредица от дискусии и уъркшопове, целящи да запознаят учениците със съвременна Германия. Какво не знам ние за немците? Мисля, че българите знаят много за образованието, за работа в Германия и също много за немската култура, но не знаят много за немският хумор, защото германците имат много хумор и мисля, че немското чувство за хумор не е толкова различно от българското чувство за хумор. А че немците имат чувство за хумор, стана ясно в изложбата карикатури от и за Германия, подредена в арт-центъра на града. Тя представя избрани произведения, посветени на отношението между баща и син, на Ерих Озер, карикатури на Лорио, както и акварели на Волф Рюдигер Марунде, един от най-известните карикатуристи на Германия. Сред българските автори са Димитър Атанасов, Момчил Георгиев, Веселин Зидаров и русенците Георги и Таня Пасеви. Тези карикатури са за ежедневието в Германия, който има много странни неща, много смешни неща. И надявам се, че плевенчаните ще се смеят за нашите карикатури. А българските автори как се представят германците? Можем да видим, че българските автори мислят, че Германия германците са трудолюбиви, много сериозни и можем да видим, че има много клишета за Германия. Матиас Денер ни насочва към още една изложба. Местно време на германския фотограф Штефан Копелкам. Изложбата представя източна Германия от 1989 година и 20 години по-късно. Ефектните черно-бели фотографии на сгради и улици показват как се променя страната, а с нея и хората, живели от двете страни на Берлинската стена. Има много разлики в менталитет. 40 години капитализъм и 40 години социализъм прави хора много различни и много хора имат проблеми за да разберат как живяха другите от другата страна. Матиас Денер е убеден, че разликите изчезват с времето, но за тях трябва да се говори с всички изразни средства. Затова и в програмата, освен изложби и дискусии, са включени игрални филми, театрални представления и концерти. Но за тях ще ви разкажем в следващия репортаж.